Работя в Евротекс от 7 години. От близо 3 години и половина. От 15 години. Служител съм във фирмата от 2010 година. Нашата работа на първично се състои в това да разделяме по артикули. Детско, връхно, обувки, грачки и т.н. След което от първично нашата продукция отива на вторично сортиране. Разделяме ги на екстра качество, първо качество, второ качество, трето качество. Всяко едно качество се преглежда от отговорни качество продукция. 3 месеца е обучението и след 3-тия месец, вече до 6-тия, имаш вече понятие, що годе, за какво става въпрос. Работата като цяло е приятна е. Малко е тежко от време на време. Нали, става въпрос за вдигане на чували, за шиене. Трябва да ги правим на килограми. Ето работим с кантари. Отделно пълним колички с чанти и с дрехи. Минава по-леко, понеже обстановката е по-приятна. Работното време ми допада. От 8 до 4,5 сме. Имаме регламентирани почивки. Атмосферата, още повече, че сме в нов склад вече. Доста по-голям, по-обширен. Много е чисто. Има много по-голямо пространство да се работи. Мисля, че на повечето им харесва да откриват някакви находки, като марки, които са доста скъпи по нашите магазини и молове. А тук се позволява, нали, да вземеш нещо хубаво за себе си, за децата ти, въобще за семейството ти, което е голямо облегчение на разходите. Колегите са много добри. Работим с млади хора, общуваме се. Почиваме заедно, излизаме заедно. Сплотени сме, ние сме един колектив.